Ти неща, че те не начуват. Окей, здравей всички тук на YouTube. Това е Гогчук в момента, той записва, обаче вие не можете да го чуете, само мен чувате. Аз съм Иван Георгиев БГ. И да, сега ще му напиша на скайпа, за да видите кой съм аз. What the... Окей. Ето това съм аз. Гого, вижте скайпа. Добре, обаче нека те да разберат. Омага, хора, сега не знам за какво го казах. Както и да е. Охо, виж тук. Омага. Ей, човек, ела. Да. С Иван Георгиев БГ. Добре, аз все пак нека ти кажа. Окей, мисля, че... Ето, брада в салтара. Земя. Мърдни се, вече. Разбрах това брада в сата. Ето, чай малко не мога да отворя порцата. Добре. Охо! Чай ти малко да видим, Гогчук. Окей. Добре. Гогчук ми каза да побера тая ферма. Ей, Гошо, виж! Тая ферма, която виждате в момента. Че аз ще обера. Окей, къде отиди? Добре, ето ги. Останаха ми 4 семена. Отивам да ги сложа в честа. Обаче в твой честа, човек. Леминги Гого. Яла да видиш тук, ето. Колко много семена. Може да направим хляб. Ти имаш ли храна? Добре, хора, вече се върнахме, тук сме. Просто колко сега трябва да направи нещо. Окей. Сега какво да правим? Не говоря на вас. Гош, какво да направим? Окей, сега ще копаем. Да видим. Чакайте малко. Манка. Какво затваряше? Това е тази отварка тук. Няма ефекти. Миризлива отвара. Виж тук миризлива отвара. Охо, железен шлем. Кама, нищо няма. Няма откъде. Омага! Да, добре. После ще видя клипа. Чакам те. Хора, май чувам някаква музика. Гого, другарко, чакам.
А, я седу. Къде ще ходим сега? Виж в печката. Много виж тука. Има тухли, ма кой ще ги вземи? Окей, на какво мисля за кирка, нали? Нямам. Даже няма камъни, но... То често ще няма камъни. Аз имам на скайблока камъни, обаче не мога да ги взема. Добре, айде дай ми. Какво ми даваш всичките, бе? Курт, хора, какво направо? Ечко. Ето. Не! Омага. What the? Готово, Гого, вземи си тъп. Подарък. Да, тебе виж какво има. Как е? Ти написах хат. Човек, може ли да ми дадеш? Пък не мога да направя хат. Защо? Защо не мога да направя хат? Стига, бе, мразя с това супер юсър. Мразя супер юсър, защото... Колко време си записал? Я да видим някъде тъмни, после да видим дали ще свети. Гошо? Аре! Да, ти летиш. Дай бе да летиш, защото това не е че. Време стига си летял. Нямаш ли торчове? Кол, Гого! Ще го изкопам. Чули за кол? За торч. XP. Окей. Гого, намерих много кол за XP, така че няма да ти дам. Най-накрая, хора. Хора, вижте паяк тук. Сега ще бие голкичуко. What the? Сега ти малко. Това бе прича на боса. Чакай, Гого! Да поядай. Идвай.